сега вече мислите на мене се едно лайчо на дос, а не аз на вас. Чай, ние веруши и правим сирни заховед. Сама, децата се маскират на наркоман. Моят тайн план. Се усещаш? Хора, аз сънувах много шантов, странен сън. Сънувах, че Григорчо беше превзел абсолютно всичко, беше ми превзел целия канал за около 3-4 седмици и беше взривил стария ми апартамент, беше се нанесъл в някакъв друг тесен апартамент, дето не знам къде го намерил. След това в канала ми тръгна само той да го управлява и да качва супер често и да е много по-продуктивен отколкото бях аз. Аз не съществувах, защото той твърдеше, че ме беше оттрепал. Аз го оттрепах. По едно време мисля, че се появи Жокера, обаче Жокера всъщност не беше Жокера, беше Момо, барабаниста на Dash the Drummer, Dash the Effort и Григорчо, и той празнуваха сирни заговезни. И преди той пък Григорчо игра на някаква игра, след той Григорчо беше направил някакъв туториал как се свири с едно Джоре Дос, а пък Григорчо имаше къстъм китара, която беше в смисъл Григорчовска китара, т.е. той си имаше собствена китара Григорчо и свириш седнала Джоре Дос, но не, после по някаква песен на Филти Франк свири, на Джорджи някаква песен свири на китарата, поемаше някакъв бял с бяла маска, с Тод Тамс бяха направили седнало е Джоре Дос, метал кавър, обаче Григорчо и Тод Тамс с народни носи и пяха седнало е Джоре Дос в гората. Да, не знам, като цяло сънувах някакъв шантов сън си, в момента, зато изглеждам толкова се объркан. Те по принцип си се побъркан, тъй че той не ти е никакво оправдание. Откъде имаш тази китара и защо изглежда като същата съня ми? Всичко, което разказа до сега, не беше сън. Аз просто те дрогирах и те сложих да спиш завинаги, ама ти понеже си бъгнат и не успя да умреш и се събуди и оживя. Аха, демек, не съм сънувал. Искаш да ми кажеш, че ти си убедил всички, че можеш да ме убиеш при положението, че знаеш, че аз съм безсмъртен. Ко? И просто си ме дрогирал в продължение на 3 седмици, така ли? Не, опитах се не само да те дрогирам, ама и да те убия, ама то не стана да Григорчо, ти знаеш, че всъщност ти не съществуваш, нали? Как смееш? Ти нямаш силата да ме унищожиш, защото ти не съществуваш. И си само плод на моето въображение. Не. И тази китара дори не е твоята. Не, не е вярно. Точно така. Тази китара не принадлежи на тебе. А на кой принадлежи? Тази китара принадлежи на мене. Затова мога да ти отнема и да правя с нея каквото аз искам. Що не си я завреш от гърлото да се задавиш, да пукнеш? Знаеш какво? Ко? Знаеш какво, китарата е грозна, не ми харесва. Ти си грозна. Затова няма да правя нищо с нея. Нидей. Обаче вие може да правите нещо с нея, ако я спечелите. А? Затова добре дошли в този конкурс за китара. Останете до края на клипа, за да разберете как може да спечелите тази китара. А, той ще ми подарява китарата. Ама тя е моята. Фак.
имам поводи да черпя. Тъй, че искам да почерпя вас с китарата на Григорчо. Та за да спечелите тази китара, единственото нещо, което трябва да направите, е да ми изпратите видео, качено в YouTube, на което свирите ето това. Използвате ето този видео урок, за да се научите как да свирите с една ладжоре дос и просто снимате видео, в което свирите това нещо. Сега, защо да участвате? Ще ви дам няколко солидни причини да участвате и да не губите надежда, че може да спечелите. Победителят ще бъде изтеглен напълно произволно. Тоест, всеки един от участниците ще има един и същи шанс да спечели китарата, независимо дали си направил клип с лошо качество и лоша идея или нещо подобно, или си направил супер идеен клип с холивудска продукция и там някакви неща. Няма да съдя кой какъв клип е направил, просто идеята да има клип, в който се вижда как вие свирите седнало е джоре дос на китара, да просто научавате седнало е джоре дос, не е много сложно, не е кой знае какво, и качвате клип в YouTube с заглавие Григорчо ме научи на седнало е джоре дос или нещо подобно. Или Григорчо ме накара на сила да изсвири седнало е джоре дос, или в заглавието трябва просто да има седнало е джоре дос и Григорчо. Ако ви е срам, не е нужно даже лицето да си показвате, може просто да покажете как свирите на китарата, обаче да, просто всякакви клипове се приемат. И сега, още една причина да участвате. В първия конкурс имаше 70 участия. Това беше когато още бях известен и получавах по 1600 гледания на клип. И оттам нататък, когато YouTube канала ми леко почне да умира, във втория конкурс получих не повече от 20 участия. Във втория конкурс, така както гледам, в момента ми гледат хората около почти 400 гледания на клип, втория конкурс се съмнявам да събере повече от 20 участия, което ще рече, ти имаш шанс 1:20 да спечелиш китарата. Ще бъде изтеглен победителя по произволен начин, така че да, че имаш не много малък шанс да спечелиш китарата на Григорчо, да му откраднеш и да му разбиеш мечтите. Ако случайно пък победителя от София и не се срамува да ми участва в някой клип, аз ще инструктирам Григорчо лично да му връчи китарата в видео, за да докаже колко е тъжен, че дава китарата на някой непознат. Имате време до 12 декември да участвате на 12 декември от около 5 часа. В този канал ще се излъчи лайвстрим, т.е. на живо ще изтегля победителя за китарата. Т.е. от сега имате цели 2 седмици да си научите седнало е джоре дос, което ако свирите на китара не би трябвало да е нещо супер сложно. Ако не свирите на китара, пак може да научите седнало е джоре дос, защото не е чак толкова трудно, така че ако случайно си нов начинаещ китарист, пак ще имаш шанса да спечелиш тая китара. Та правила, не е нужно да правиш холивудска продукция, просто се снимай как свириш седнало е джоре дос, качваш го в YouTube и в заглавието на клипа ключовите думи трябва да са Григорчо и седнало е джоре дос. И може да си измислиш заглавието както си искаш, няма никакво значение. И след като сте го качили в YouTube, то е много важно, отивате във Facebook страницата ми тук, цъкате на изпрати съобщение и ми изпращате видеото, за да все пак, за да мога да го видя, че съществува, иначе няма да участвате, в смисъл да. Пак повтарям, дори да направите някаква холивудска продукция и да е някакъв супер як клип, не ми пука, пак ще имаш същия шанс да спечелиш като някой 8 годишен с укулеле в килер с 3 пиксела камера. Айди, с 2 пиксела камера дори. Успех на всички и нека късметлията или късметликата спечели тази китара. Лека нощ, чао! С Богом!